Преди точно 60 години Александър Исигонис представя пред света първото мини. Гениалният конструктор, наполовина грък, наполовина германец по произход, е натоварен да създаде евтини най-вече икономичен автомобил за недостига на петрол след Суетската криза. Но Исигонис си свършва работата прекалено добре. Уж спартанското му творение скоро се оказва най-обичаният автомобил от британците. Или поне от порасналите британци. Малко коли в историята са били обект на желанието като мини. Купете си тази кола и жените ще започнат да ви харесват. Но не и децата ви, което е причината всъщност да се появи мини Клъбмен. Целта на тази кола е да ви даде чара на обикновеното мини, но с малка семейна практичност в добавка. Вратите са дори не 4, а цели 6. Мястото вътре не е чак изобилно, но е достатъчно за 4 души. А в багажника можете да сложите нещо повече от телефон и дамска чанта. Всъщност можете да сложите цели 360 литра. Естествено, всичко това си има и цена. Като размери това мини не отговаря много на името си. Дълго е 4,25, с над 40 см повече от обикновения хетчбек и само с половин пръст под текущия Volkswagen Golf. И съответно големият въпрос е дали запазва онова вълшебно усещане, сякаш карате малък карт. Сега навръх юбилея, Clubman получава обичайния за всеки модел фейслифт. Само дето в него няма нищо обичайно. Видимите разлики с досегашната кола са доста скромни. Променена решетка, малко по-големи въздухозаборници, но при невидимите нещата стоят иначе. Давна вече свикнахме да очакваме от новите коли винаги да са малко повече от стари. Няколко допълнителни конски сили, няколко десети от 0 до 100 по-малко. С Mini Clubman не е така. Тук допълнителните конски сили не са няколко, а 75. И съобщо 306 под капака, това е най-мощното и бързо мини за всички времена. Това беше главният упрек към досегашната върхова версия. Тя твърде малко се отличаваше от далеч по-евтиния Cooper S и все повече отстъпваше на останалите hot hatch-ове на пазара, отдавна прекрачили границата от 300 кони. Новият John Cooper Works поправя това. Под капака е същия 2-литров турбомотор, който BMW слага и в новото M135i. И понеже простото добавяне на 75 коня най-вероятно ще го осигури близки срещи с дърво, в мини са поработили доста и върху окачването. То е забележимо по-стегнато, с нови ябълковидни болтове, нови съотношения за пружините и амортисьорите. Задните спирачки са по-големи и с по 4 бутала. Резултатът е истински hot hatch и първата кола в историята на мини, която се нуждае от компютърно ограничаване на максималната скорост на 250 км в час. Ускорението от 0 до 100 става за по-малко от 5 секунди. 8-степенният автоматик от iSyn се справя добре с натоварването, но с ръка на сърце признаваме, че не може да се мери с автоматиката на CTF от по-големите модели на BMW. Бързаме да ви успокоим, че веселото усещане, което толкова обичаме в едно мини, не е загубено и тук. Може би е една идея по-приглушена, отколкото при тривратия хетчбек, но разликата напълно се компенсира от факта, че вече можете да пътувате заедно с куфарите си. Разбира се, същото важи и за Clubman S, който с 192-та си коня също не е бавен, а струва само 62 000 лева срещу 80 000 за John Cooper Works. Заслужава ли си върховият модел толкова солена разлика? Не, ако се подготвяте за нова Суетска криза. И определено да, ако случайността от хората, които винаги държат, да са малко предоставените.